Благодаря на Велислава, благодаря и на Румен. Никога не съм модерирал конференция, която се движи толкова стриктно и даже преди графика си, което пък ни дава комфортът да имаме повече време за дискусия сега. И с това искам да отворя подиума за въпроси от залата. И докато всички си мислят, за да избегнем обикновената неловка тишина, която се случва в такива моменти, ще си иззема подиума сам, имайки тази полпозиция, за да задам по един въпрос на Румен и на Велислава. Велислава, като ви слушах за невидимите бариери, да ви призная, че едва ли света много се е променил. Чувствал съм същото нещо и аз преди години, когато учех и след това се връщах в България. И тия дни ми попадна един смешен анекдот в социалните мрежи, който казваше, че българите мислиме, че бягаме от България, емигрантите мисли, че бягат от България, пък те бягали от другите българи. Като си говорим за невидимите бариери, виждате ли конкретни социални, бизнес, обществени или академични дейности, които могат да бъдат катализатори именно за промяната на тези бариери у нас? Нещо, което би ангажирало всички в полезен и плодотворен труд, който да им дава перспектива и желание да събарят бариерите. Мисля, че основната причина бариери да съществуват е именно това различие и непознаване на отдатъчната страна на бариерата. Мисля, че е необходимо да има повече случаи, в които двете страни се срещат и разпознават проблемите на всяка една от страните или разпознават промените в начина на мислене, които са настъпили при българите, които са отишли в чужбина. Като реални действия, мисля, че точно основаването на такъв тип организации, които да дават възможност за един по-лесен контакт между хора, точно за различните две части на бариерата, би дал възможност поне за достъп до един по-различен свят и достъп до по-различен начин на мислене. По никакъв начин не мисля, че това би довело до едни моментални действия и моментално единяване на начина на мислене, но мисля, че важно е да се разбират двете страни и да осъзнават какви са характеристиките на живота там и тук. Така че основаването на клубове като Милениум или основаването на всякакви други организации, които дават платформа на хора да се срещат с съмишленици или хора в същата област, в и извън България, е пътя да се случи това. Благодаря, Велислава. Румене, ти изведи и така бляскав лист от институции и много интересни места по света, където вече много хора от вашето поколение, наши сънародници, работят и в Лондонското Сити, и на Уолл Стрит, и къде ли не, което изглежда като невероятна възможност за реклама на България, за издигане на престижа на нашата страна. На първо място с примера на тези чудесни хора, които ти показа колко успешни са навсякъде, където намират своята професионална реализация. В същото време в България ние като че ли малко свитичко така непрекъснато се тормозиме от това, че видите ли толкова млади хора са напуснали страната. Но от друга страна, не е ли богатство, че за първ път имаме диаспора, за първ път нашият народ има представители навсякъде в развития свят и не само в по-развития свят, и по целия свят, които са прекрасна точка за контакт и хубаво име за страната ни. Абсолютно как можем да ангажираме това? Абсолютно съм съгласен с това и ще започна с това, че всъщност в днешния свят, в който живеем, страната и място, в което живееш, не е непременно свързано с такава патриотична, двустранна или конфликтна патриотична гледна точка. Вие, които заминахте, не обичате България, ние, които останахме, се борим за България. Тук става въпрос за... Света се променя с глобализацията, с отварянето на комуникациите. Начинът, по който ние възприемаме нещата е от гледна точка на възможности, от гледна точка на опит, който можем да придобием. И точно тази диаспора, която преди сме се говорили и с вас, критиката, че това липсата на българска диаспора в чужбина и това, ето ние нямаме, ето това не е един недостиг. Ето сега имаме наистина, ние вчера вечерта си говорихме с инициаторите на Милениум, си говорихме за това, просто на какви места познаваме хора, освен списъка с тези институции, които аз сега изредих. Смело мога да кажа, че няма банка, консултантска фирма или адвокатска кантора, която вие можете да назовете и аз не мога да ви дам, или някой от нас не може да ви даде контакт, с който да ви свърже там. И това е страхотно, именно на такава организация, дали ще бъде за намиране на работа, дали ще бъде за
разбиране за това какво ти като личност би искал да направиш за своето кариерно развитие, е изключително важно да се постави такова начало и ние да използваме тази диаспора. И рекламата, често идват чуждестранни политици, които се срещат с нашите политици на правителствено ниво и те имат един поглед върху нещата. Но всъщност именно българите в чужбина са тези, които всеки ден представят България. И ние трябва да осъзнаем това като богатство, което може, както казвате, да работи за страната. И това може да дойде именно от диалога, за който Велислава говореше, от това да престанем да виждаме конфликт в двете групи българи. А напротив, да видим колко много можем заедно да работим за името на България и тук, и в чужбина. Аз си зададох моите въпроси. Надявам се, че вече вие имате готови вашите. Ще давам думата на всеки, който ми индикира с дигане на ръка. И разбира се, ще се опитам, доколкото мога, да модерирам така, че предимство да имат нашите млади гости, които са дошли днес от всички краища на Европа. Така че за вашите въпроси и мнения заповядайте. Няма да успеем да избегнем май мълчаливата пауза дори и сега. Някои от нашите приятели от Канта България, дали бих искали да споделят още нещо, освен това, което Румен и Велислава казаха, или да отправят въпрос към панела ни? И тогава, докато си мислят, аз ще продължа с още един въпрос, нали, затова сме сложили тук. Имаме вече въпрос. Ето, най-смелия. Трябва следващия път да раздавам награди. Заповядайте. Здравейте, аз се казвам Кирил Томов, студент в Германия. Искам да ви питам нещо относно разделянето на двете групи българи между тези, които учат и са се реализирали в чужбина и тези, които са останали тук. Аз не мисля, че е правилно да се разделяме така на тези, които са заминали. Ние сме толкова различни от тях, защото аз, нали, когато се връщам тук, се считам за един българин. Според мен не може да има такова, нали, разделение. И моят въпрос е, нали, как виждате ние като едно, може би, както ви се зарихте по-развито общество, да работим с тези, които са останали тук, нали, да им показваме правилния път, защото и тук има много, например, миналата седмица аз чух по новините за група българи, които са спечелили 4-то място всъщност на състезание по банково и инвестиционно право във Франкфурт. И тези българи не са от чужбина, те са се развили тук. Тоест, и тук има почва за работа и хора, които, нали, да работят. Как вие виждате това наше, как да кажа, менторство на тези, които стават тук? Благодаря. Мисля, че доста по различен начин имах предвид разделянето и по-скоро е разделяне на типа начина на живот, който хората са водили в чужбина. По никакъв начин не съм имала идеята, че хората, които са напуснали България, са по-добри и не мисля, че съм споменала нещо такова. Но има различия относно начина на работа в чужбина и в България. Мисля, че това всеки би се съгласил. Това по никакъв начин означава, че начин на работа в България е грешен, а начин на работа в чужбина е правилен. И има достатъчно примери за хора, които са провалили напълно в чужбина и хора, които са успели изключително много в България. Това, към което аз призовах е да има, точно да няма такива бариери, точно да има начини и платформи, по които тези хора да могат да се използват качествата на хората, а не къде се намират. Точно това, което Румен се опита да каже, че независимо дали си в чужбина, също можеш да работиш за България, независимо дали си в България, можеш да работиш за името на България отвъд пределите на страната. За мен е по-важно наистина тези, каквито и да са те различията, които формират един по-различен начин на живот в чужбина или в България, те да се оставят на страна и да се даде възможност наистина на уменията и на хората с желание. Тук наистина няма значение дали за България или в чужбина. Според мен важното е наистина България да даде възможност на точно тези хора с определени умения и определено желание, независимо от това откъде са решили да се развиват. Да могат да са в един контакт и да работят заедно, но по никакъв начин не да се конфронтират или нито да менторстват другите. Аз бих казал, ние с Велислава сме може би философия и прагматика. И аз съответно бих казал, че конкретно как ще работим. Идеята на Милениум е ние да направим групи и по-скоро центрове в различни световни столици, Лондон, Ню Йорк, макар и не столица, да кажем финансова столица, Париж, в Германия, но също и тук в България. Тоест, ние искаме да установим и група на Милениум в България, с която да работим, за да установим този диалог.
И това е просто практическия начин, по който ние ще строим моста и се надяваме, че няма да продължава това деление и тази противопоставеност, която така се е зародила. В голяма степен по някакъв такъв, бих казал, дори обществен или медиен или напоследък хората така стана едва ли не общо прието, а според нас въобще няма такова деление. Благодаря. Заповядайте с микрофона тук, да. Моля, само представяйте се, когато зададе въпросите си. Добър ден, казвам се Илияна Маринова и съм представител на университета в Абърдин. Завършила съм Oil and Gas Law. И така, доколкото разбирам, повечето от присъстващите всъщност по-настоящем са в чужбина, докато аз съм представител на хората, които се върнаха. И започнах работа по специалността си в Националната електрическа компания. И исках да споделя впечатлението си, че всъщност разделението идва от това как България посреща върналите се. И всъщност мога да изразя мнението, че ние сме консервативни хора, които трудно допускат различните, които се плашат да работят активно в определена посока, особено по държавните структури, тъй като там винаги има известна политическа зависимост. И се следват определени настроения. Така че приветствам всякакви идеи за диалог, но мисля, че държавата и нейните представители трябва да са доста по-активни в този диалог, от гледна точка на промотирането, на работата с млади хора и такива, които са се върнали, и с техния принос. Въобще трябва да има механизми, чрез които хората, които са натрупали каквито и да било познания в която и да било област, всъщност могат да ги приложат на практика тук. Защото системата не позволява. Така да го кажа. Това исках да изразя като мнение, нямам въпрос. Благодаря, Романе. Аз ако мога да споделя, всъщност има един пример. Една наша много близка приятелка от българския клуб в Кембридж, която няма да зававам по именно, много от нас я познават много добре. Изпита именно такава ситуация. Тя е завършила Харвард и Кембридж, владее отлично езици арабски, френски, руски, английски. И тя беше решила да кандидатства във външно министерство на начална позиция за 600 лева, реши да се върне в България, да работи във външно. И не я допуснаха до конкурс. Тъй като казаха, че дипломата от Харвард е невалидна и не я признаха. Така че Харвард явно не е достатъчно добър, но именно това показва и това беше съвсем скоро, и това показва, че дори в Европейския съюз, дори в България, когато е толкова отворена, има още много работа с институциите и с отварянето на това мислене и такива дори административни и бюрократични пречки, които понякога са пречки от юридическа гледна точка, понякога се използва като механизми, както вие казвате, за политизиране на определени институции. И това, което ние много искаме да направим, е да работим в такива насоки, именно да идентифицираме такива места. Една от големите кампании, които бихме искали да започнем, е именно по отношение на образованието, дипломите в двустранен процес. От една гледна точка при кандидатстването на български гимназисти в, да кажем, Великобритания или други университети в Европа, да започнем един диалог с университетите, с техните офиси по приема, за това какво означават българската образователна система, как може да се разтълкува, как може най-точно да се определи, за да може те да оценяват най-качествените кандидати от България. И също и обратния процес, какво означават пък дипломите на Запад. И съответно едно от другите основни неща, които ние бихме искали да постигнем с Millennium, е да дадем една ясна представа какво означава какво си постижение в чужбина. Защото често и особено в медиите се появяват герои или съответно така да го кажем, обратното на герои или врагове, или да кажем лоши злодеи,
съответно според постиженията им в чужбина, които обаче често остават неразбрани или поради простата причина, че разбира се, ние имаме една уникална перспектива от това, че ние всъщност сме там, ние работим и учим там и лесно можем да разберем, ето примерно тази позиция в тази банка означава това или тази диплома от този университет означава това. За да може едновременно изключителните постижения, които много от нашите сънародници, които говорихме за тази диаспора, да бъдат оценявани, да славят България и съответно в същото време да не се използва аргумента аз съм учил в чужбина, затова съм толкова по-умен и всъщност какво означава, нали, това, което ти си свършил. Тоест да се придобие една просто ясна представа какво означават тези неща и ние много ще се борим този двустранен процес и от България към чужбина и от чужбина към България да бъде по-ясен. Румене, да ти призная, няма много под слънцето. Спомням си за един мой колега, също заместник министър в кабинета на Негово Величество, който по-рано беше учил в Kennedy School of Government в Харвард. И връщайки се в България, в края на 90-те години, опитвайки се да започне в държавна институция, му казали изискването е за висше образование, на което той представил дипломата си от Харвард. Те му казали, има тук пише school, това е училище, трябва ни диплома за висше образование. Велислава, ако сме толкова консервативни у дома, как ставаме толкова адаптивни навсякъде, където отиваме, било то учейки или работейки? Аз мисля, че Георг ще каже, че това е естествен подход, че стават такива тези, които виждаме положителните примери. Не само положителните, но виждаме за хората, които успяват и остават там. Има и много хора, които отиват, опитват да се връщат. Не мисля, че това е лошо като вариант. Просто всеки един човек прави избор за себе си, зависимо от това в каква степен иска да се адаптира към конкретна среда или не. Мисля, че там човек се съревновава. Аз лично сама се съревновава с доста хора, които може би са на съвсем друго ниво и представата си за това, кое е добро или не е добро, или дали се представя достатъчно добре или не, се променя доста. И ако си човек, който иска да бъде най-добър или иска да се развива повече и да развие потенциала си, каквито мисля, че са повечето българи, тогава точно тези хора се мотивират от нуждата от тази адаптация, от това, че няма избор да не се адаптират и че трябва да намерят в себе си каквато и сила им е нужна, за да се адаптират. И може би оттам идва тази промяна в мирогледа. Не мисля, че някой отива в Англия и започва да му харесва всичко на втория ден, защото е в Англия. Мисля, че има един такъв процес, може би година и повече, в който всеки от нас намира негативните аспекти на място, което се намира, но в течение на времето започва да осъзнава, че самият той претърпява промяна, която е за по-добро. И аз искам да допълня за това, което каза, че може би не са приемани хората от чужбина, но това имах предвид. Не иска да кажа, че хората от чужбина са по-добри, тук не са истини, защото имат по-високо самочувствие. По-скоро, че неразбирането за това какви са те и дали какви институции произхождат и въобще какво образование имат, води и до един неприязъм. Аз мисля, че като нация сме много мнителни към всичко, което е различно, всичко, което не ни е много ясно, обаче не може да кажем, че не ни е ясно. Затова е по-добре го отхвърлям. И точно заради това продължавам да говоря за нуждата от диалог и нуждата за контакт. Благодаря. Други въпроси? Заповядайте. Моля също да се представите. Никола Янков, съдружник в Expat Capital. Бих искал да попитам нашите гости Велислава и Румен, също и всички наши по-млади приятели тук. Ако се поставя в една хипотетична ситуация, представете си, че годината не е 2016, а 86-та. И вие от невидими прегради се окажете за една доста видима преграда. Това е желязната завеса и вие сте от тази страна на преградата, не от онази. Как виждате бъдещето си тук? Какво бихте направили тогава? Какво бихте правили с живота си в тази държава? С образованието, с опита, с визията, с стандартите, с очакванията, които имате? Питам всъщност, тъй като едно от нещата, които ние смятаме, че е много положително, е именно отварянето на тези бариери. В смисъл, на мене ми е просто трудно да си представя дали заради егенето или заради привилегията да съм пътувал винаги в чужбина, какво означава такава изолация и такава трудна бариера. Не, Румен, аз имах преди, че просто нямате възможност да отидете там и трябва твърдо да стоите тук.
Имаше и много други неща, които идваха с желязната завеса. Разбирам. Те не бяха просто физическата бариера, но представете, че живеете в такава среда, но не може да пътувате там. Трябва да стоите тук, сред хората в тази държава, сред тази среда, сред тази действителност, както Велислава каза. Какво бихте правили тогава? За себе си, за семейството си, за вашите приятели? Как виждате реализацията си в тази обстановка? Не смятам по никакъв начин, че има разлика между това, което ние бихме правили в чужбина и това, което ние бихме правили в България. Смятам, че борбата и това, което желанието за успех или желанието за реализация, желанието за това да работим за близките си е лична мотивация, повече отколкото е географска. Разбира се, възможностите в чужбина са повече, може би, но това в някои отношения, в други отношения може би не са. Тъй като в едно общество, което те първо се отваря, има много бизнес възможности като България, които може би ги няма на Запада, където вече бизнесът е много установен. Но от друга страна, тук става въпрос именно до някъде за човешките качества и за това по какъв начин ти искаш да се бориш. Според мен, едно от нещата, които липсват в България, като цяло за тези пречки, за които вие казвате, те сега не са геополитически, те са може би финансови. И едно от нещата, които според мен много липсват в България, е да се учреди потенциална стипендия от българското правителство или от група от български благодетели, които да помагат на български деца или студенти, гимназисти или студенти да продължават реализацията си в чужбина и съответно в замяна те след тяхната успешна реализация да се върнат и да работят примерно в държавни институции в България. Това е практика, която има в много държави по света, включително и най-развитите държави като Германия. Аз имам приятел, с когото сме учили заедно в Кембридж, на когото цялото образование беше финансирано от една от политическите партии в Германия, с идеята след това той да се върне и да работи в държавната администрация именно на Германия. И това е един начин, по който според мен тези физически бариери все повече ще продължават да отпадат. Но пак и за това ние трябва да просто да видим каква е практика и да продължаваме да се борим. Но смятам, че тук не виждам разлика между човека там и човека тук, като качества и като дела, които той би искал да направи. Велислава, би ли допълнила и ти така твоята гледна точка, ако излязната завеса още беше спусната? Аз също се присъединявам към факта, че е малко трудно човек, който е роден през 90-та да каже нещо такова, но аз мисля, че е въпрос на... Ако го разгледам от две страни, от едната какво не мисля, че би било възможно да се преодолее, и това е качествата, които човек допълнително придобива, като отиде в чужбина. По-скоро това, за което съм говорил преди, за наистина една така повече вяра в себе си и увереност в това, което прави. Мисля, че съм съгласна с Румен за това, че хората, които са будни, имат желание да се развиват, са такива и в България. Повечето хора, които отиват в чужбина, вече са се доказали в България. Те вече са хора, които, в зависимост от това с какво се занимават, или са участвали на дебати, или са участвали в олимпиади, или са били хора, които никога не им е било достатъчно да са просто добри ученици или просто да ходят на училище. Това са хора, които как се развиват тия качества и дали ситуацията в България и начинът на мислене по време на през 86-та е бил по-различен, това наистина не мога да кажа, но мисля, че винаги има и ще има хора, които нямат такова желание да се развиват отвъд някакви определени лимити. И има други хора, които наистина не има достатъчно само за себе си да се развиват или не има достатъчно да са наравно с всички останали. Така че мисля, че те биха били същия този двигател и сила напред. Дали биха имали същите възможности като нас, със сигурност не. Но не мисля, че би било чак толкова различно. Благодаря на всички за въпросите и за тази дискусия. благодаря ти, Никола, за тая машина във времето, която ни предложи като фантазия и като тема за размисъл. Сега